Изпълкома на Българския футболен съюз решава съдбата на Борислав Михайлов и Красимир Балъков. На извънредно заседание на изпълнителния комитет на Централата Борислав Михайлов трябва да депозира своята оставка, която подаде във вторник. Членовете на изпълкома могат да приемат молбата за напускане на Михайлов и да бъде утвърден неговият заместник. По наредба на Българския футболен съюз това трябва да бъде първият вице-президент Йордан Лечков. Той обаче е кандидат за кмет и няма право да поеме управлението на Централата. Вчера соченият като най-вероятен наследник на Михайлов Атанас Фурнаджиев подаде оставка като член на изпълкома и призова колегите си да го последват. Той беше категоричен, че най-добрият вариант е свикването на конгрес през месец февруари 2020 година. Освен избора на нов президент на Българския футболен съюз, по време на заседанието на изпълкома ще бъде изслушан селекционера на националния отбор Красимир Балъков, който ще направи своя отчет за свършената работа, откакто бе назначен на поста. Много е вероятно да има промени в някои от комисиите към Българския футболен съюз. Заради акцията на ГДБОП и съмненията в корупция, рокади ще бъдат направени в съдийската и дисциплинарната комисия. Всички решения на изпълкома на Българския футболен съюз очаквайте от последната пресконференция на Борислав Михайлов като президент на Централата на живо в ефира на канал 3 след 15 часа.